Здравейте, пичове, аз съм Александър и това е четвърти епизод на Clash of Clans, нашата поредица. Сега ще видите какво съм направил. Миналия път знам, че бях по-ниско ниво, но сега съм се качил, поиграх малко извън кадър и съм стигнал до 16-то ниво. Някой има такова. Да видиме. Чейте. Да, това. Ето това е моето жилище, така го начем, където аз живея. И да видим сега, кой тапанарма е такова. Чете. Добре, така, между другото, там хала ми искам да го дигна на 5-то ниво, след само още 7 часа. Страхотно, 8 часа. Звучи малко, но не е така. Я, колет. Значи, както виждате, тук съм си направил някои работи, т.е. разместил съм и съм стигнал на почти 16-то ниво. Обаче я видим с колко ме е атакувал и как ме е атакувал и как ме е убил. Ще го забързам. Значи, от тук е пуснал тия. Уби се това. То се убил това. Ясно, избили са ми армата. Ясно. Няма какво да се лъжим. Ама аз съм ги победил. Естествено, те са ми разрушили доста работи. Ама аз съм ги убил. Да. Ето затова тия двете не бяха, нали, такова. И така, за сега това ми е барлогата, нали, опа. Сега това ми е барлогата, нали, виждате. И мисля сега да направим нещо. Пишете ми в коментарите кое е най-добре да си подобрявам. Според мен всичко, ама интернета ми е нещо такова. Чакайте. Сега трябва да се появи нещо. Той няколко пъти прави. Да, появи се. И така, тук сме отново. Вземем тя. Опа, ще ги вземе. И да... Бързо. Взимай го. Тия работи ми дадат рубини, знаете ли? Колко ли рубина ще ми даде сега? Точно това исках. Това ми беше целта. Четири, 3, 2, 1. 25 рубина, марафака. 25. Добре, имаме 10 рубина. Добре. Отиваме сега. Да проверим тук дали ще мога това да го... Значи, имаме 4 балона. Ама те ракети за това ли са, бе? What the fuck? Окей, нямам шанс, буквално никакъв шанс нямам. Опа. Окей, ще ги сложим тука. Искам поне да им взем малко от работите, от елексира, от каквото можем. Айде, те ще ме избият, Да. Естествено убиха ма. Естествено. Това сега няма да го убият. Той на едно сърце. Вижте какво ще си купя сега. С тия 25 рубина. Да, не мога това да го правя. Значи. Това какво е? Не.
Окей, с тези 25 рубина ще си направя армия. С армията ще си купя. Може би... Да. Тия ще взема 4-5 от тея. Останалото... останалото пак ще са такива. И си изхарчихме парите горе-долу. 3 само останаха, които за нищо почти няма да направят. Ето тук съм го напълнил това. Да видим някой хоста. Изведнъж. Получавам известия, понеже следя ето трети, знаете. Най-вероятно и вие го следите. И Shadow Hex. Защото най-любимия ми ютубър преди беше Дидо. Обаче, сега се замислих, Вената ми е най-любим. Вена, този клип е за теб. Само Вената. Също така, ето отрит, мисля, че е най-умния. Другите да не се обиждате, ама ето отрит. Представете 3 в Иванов, просто... Той според мен е най-умният от ютубърите. От българските ютубъри. Това е все мое мнение, просто той говори толкова работи знае и толкова. Просто те знамете отрит, според мен е един от най-умните. Ето колко пуснем. Добре, защо се на стената отива да им еба майката? Добре. Пускам тук толкова. Пускам тук. Майка ти! Как ги мразя тези работи, бе? Фак. О, това е много гадно! Отстъпление, мадафак. Добре, не можеш. Айде. Абе, не добре. Спечелихме нищо, само малко ресурси. Да. Така. Какво ще да правя сега? Ами, това... Сега това правя, т.е. виждате нищо интересно. Така. Какво е това? Тази песничка много ма кефи. Представям, окей. Няма го правя, по-скоро тук ще пусна някакви твърде малко станах. И ако си видите какво става с поредица на Майнкрафт, ще продължа естествено. Веднага след този епизод, може би, не веднага, ама след този епизод ще има, обещавам. Няма да я изоставя. Аз много си обичам тази поредица. Се развия, да. Следва трети част на поредицата Майнкрафт. Екипа не смятам да го правя много дълъг 10 минути, т.е. сега. Значи го спирам, защото... Не знам, защото не ми се... Айде. Защото ми се прави нещо. What the fuck? Оля, бали, мън. Окей, Вената играе в PvP България. Аз много обичам да игра в PvP България и затова ще го гледам как се игра в PvP България. И мълкам. Също така, абонете за канала ми, харесайте клипа и ще спирам този клип. Така че, до скоро. Благодаря за гледането.